повечето игри печелиш като вземаш. В тази печелиш като разбираш. Тук думите са само началото. Научи се да виждаш невидимото, болката, самотата и надеждата, които движат този свят. Тук емпатията не е просто чувство, тя е твоята суперсила. Капки човечност. Здравей, приятел! Би ли ми дал няколко зеленчука, понеже имам здравословен проблем. А пък и някаква зараза ги пипна моите и ги изсуши до шума. Дано не се прехвърли на другите къщи. Благодаря ти от сърце. Малко хора биха се спрели да помогна непознат. Дано доброто се връща, двойно момче. Гледам старата градина на баба. Всичко е бурено. Чувствам се виновен, че я оставихме така. Сякаш предавам спомените ни. Радвам се, че и ти го усещаш. Мислих си, че само аз си въобразявам. Какво да правим с всички тези нейни неща? Благодаря ти. Наистина имах нужда някой да ме чуе, без да ме съди. Сякаш тежестта в гърдите ми стана малко по-лека. Дедо, не си намирам очилата, а дойде писмо. Можеш ли да ми го прочетеш, че нещо не виждам? Ох, златните ръце, чедо, камък ми падна от сърцето. Ето го, вземи го, че аз само го въртя и нищо не виждам без тия пусти очила. Бързо, бързо го виж, че от сутринта ме свива стомахът от притеснение. Казвай веднага, сметка ли е, от общината ли е? Не ме дръж в напрежение. Благодаря, младежо. Извинявай, младежо, би ли ми помогнал? Докато слагах храна на кокошките, 3 от тях излязоха, понеже не бях затворил вратата. Може ли да ги върнеш? Благодаря ти. Дано доброто ти се връща. Играта приключи, но изборът остава. В свят от нули и единици ти избра да бъдеш човек. Не забравяй, емпатията не е слабост. Тя е единственият мост, който не се руши под тежестта на времето. Тръгни си със светлината, която